Leko, Leko. Там не мога минеш. Ето там стигнах, дето ми така миналия път. Тук не слизах. И вече не знам какво става на там, но до тук стигнах. И мисля, че... Еми... На класика, ако знаеш какво е това. Малко е търсене, защото цепката е голяма, но не става. Има стъпка е там. Учителен букаш. И е голяма цепка напреде. Чай сега ще видим на къде. А виж, това са удари от камъните, дето са падали. Да. А къде викаш надолу? Да не видя там зад Калин. Къде бе? Може и там надолу да има нещо, дето е Пепи. Защото то слиза по-надолу от тук, ме. А, Пепи? Да, там къде си ти, колко метри има надолу? 10? 5, 6, 7. От там не мога минеш, дето е Пепи, вече. Значи, къде не? Обръщаш се, фащаш се за този камък. Обръщаш с газа на там. И стъпката стигаш и вече си разбираш. И так, къде си, е? Как е? Прозорец като че ли. Е там, де си ти. Еми, това е едно огромно павер, което ходиш, което... Уж е здраво. Ай там долу. Как е ми так? Почнава духа много яко, но и там отзад това трябва да го видим, ама там май не може да слезе без въже. Как е там, бе ми так? Ага. Не се вижда, ама въже ли трябва? Ама после... Ама после на излизане.